Преди днешното заседание на съда, подкрепящите двамата младежи заявиха, че има полицейски произвол и политическа репресия. Сред тях са познати лица от пловдивския протест срещу правителството и главния прокурор, както и протестиращи от София. Подкрепям ги и подкрепям всички, които са тук, за да изразим позиция днес. От София, да, дойдохме днес да ги подкрепиме. Момчета са присъствали в София на антиправителствените протести. Това е политическа репресия в момента. Даниел и Валентин бяха задържани преди дни, защото са хвърляли яйца по сградата на областната управа в града. Те прекараха 3 дни в следствения арест. Днес Даниел и Валентин обжалваха решението на задържането си на първа инстанция. Според защитата им, наказанията трябва да се отменят и те да се признаят за невинни. За мен е абсолютно необяснимо как се постановява решение, в което се признават за виновни, без да бъде разпитан дори един свидетел непосредствено в съдебно заседание. Това е абсолютно недопустимо. Валентин Караджов заяви, че е бил бит от служители на реда, след като отказал да предостави паролата на телефона си. Полицай искаше да ми вземе телефона, за да изтрие лайфа, който беше заснет пред областна управа. Аз не му дадох паролата на телефона, при което той заяви, сега ще счупя телефона и ще каже, че ти си го счупил. И също така и почна да ми нанася удари по главата, се бореха на земята и ми налагаха още по тялото. Очакваме справедливо решение, което е да отпадне това решение от четвъртък. Служители на съдебна охрана и полиция не допуснаха в съда протестиращите, като заявиха, че има нова заповед за влизане, която урежда кой може да присъства на делото. Пак не спазвате закона. Не, тогава не е издадена. Тя е издадена 14 един ден по-късно. Има правно основание. Вие трябва да си видите заповед. Това в момента нарушава. Това в момента нарушава нашите права да присъстваме вътре. Окръжният съд в Пловдив е последната инстанция, която да реши дали обжалването ще бъде уважено или двамата протестиращи трябва да понесат наказанието си.